Ние сме ученици от Средно училище Панай от Волов, клуб Лидери в действие и сме посланици на кампанията на Олимпус "Сила за новото поколение". Тормозът е сериозен социален проблем, който засяга хора от всички възрасти. Ето някои интересни и важни данни по темата. Глобалните статистики представят, че около 1 от 3 ученици в света са преживели някаква форма от тормоз, според проучване на ЮНЕСКО. Дигиталният тормоз или кибертормоза се увеличава. Приблизително 37% от тинейджерите са били жертва на онлайн тормоз. Само 20-30% от жертвите на тормоза съобщават за случилото се. Ученици, подложени на постоянен тормоз, са 2-3 пъти по-склонни да страдат от депресия и тревожност. Тормозът в училищата представлява физически тормоз, който намалява с годините, но вербалният и социалният тормоз остава често срещани. Ученици, които тормозят други, често са били жертва на тормоз в миналото. Как да се справим с тормоза? Избягвай насилника. Ако е възможно, избягвай местата и ситуациите, където знаеш, че можеш да се сблъскаш с него. Заявявай се. Кажи ясно и уверено на насилника да спре. Например, кажи му: "Спри да ме тормозиш, това не е смешно." Търси подкрепа. Присъедини се към групи или организации, които се занимават с проблемът за тормоза. Изгради силна и социална мрежа. Обгради се с приятели и съмишленици, които те подкрепят и ценят. Силната социална мрежа може да ти доведе увереност и да те защити от тормоз. Развивай умения за разрешаване на конфликти. Научи се да разрешаваш конфликти по мирен и конструктивен начин. Това може да ти помогне да се справиш с насилника, без да ескалираш ситуацията. Бъди информиран за правата си. Запознай се с училищните политики и закони, които защитават жертвите на тормоза. Това ще ти помогне да знаеш какви са ти правата и как да ги защитиш. Бъди търпелив. Справянето с тормоза може да отнеме време, но не се отказвай и продължавай да търсиш помощ и подкрепа. Помогни на другите. Ако си се справил с тормоза, помогни на другите и те да могат да се справят и им давай съвети. Бъди добър към себе си и другите. Помни, че имаш право на щастие и сигурност. Бъди добър към себе си и се обгради с хора, които те подкрепят. Също така бъди добър и към другите, за да помогне за създаването на по-добра среда на всички. Ако тормозът е сериозен или продължава, не се колебай да потърсиш помощ от специалист, психолог или социален работник. Развивай умения за самозащита. Научи се да се защитаваш вербално и физически. Това може да ти помогне да се почувстваш по-сигурен и да се справиш с насилника. Използвай технологиите в своя полза. Ако си жертва на кибертормоз, запази доказателствата, като снимки и съобщения, и блокирай насилника. Може също така да използваш приложения и платформи, които предлагат помощ и подкрепа. Бъди наблюдател, а не съучастник. Ако видиш, че някой е тормозен, не стой безучастен. Заяви се в защита на жертвата и съобщи за случая на възрастен. Намери си хоби или интереси. Занимавай се с неща, които те правят щастлив и ти носят удоволствие. По този начин ще ограничиш тормоза повече.